силни пръсти, стъпала и глезени с боси обувки. Стъпалата и глезените съдържат 29 малки мускула, които им позволяват да се движат по множество начини. Те са една от най-сложните в скелетно отношение области на тялото. Това е така, защото те трябва да бъдат силни и издръжливи, за да носят цялото ни тегло през целия ден. Босите обувки могат да увеличат силата на всички тези малки мускули на стъпалото и глезена, тъй като не предлагат същата структура като обикновената обувка. Това означава, че ще трябва да разчитате на собствената си сила, за да държите глезените си изправени по време на движенията и да се отласквате от пръстите на краката, вместо да разчитате на пружиниращата амортизация на обувките за бягане. Това може да направи някои движения по-уморителни за известно време, докато тялото ви се адаптира към изграждането и използването на собствената си сила. Абонирайте се за YouTube канала ми и тези видеа за боси обувки ще достигнат до повече хора.